7 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха 83%. Атмосферното налягане е 1021 хектопаскала, което е около средното за месеца и се движи равномерно. До края на днешния ден ще бъде предимно облачно, очакват се и краткотрайни превалявания от дъжд. Вятърът ще е слаб от североизток. Максималната температура ще бъде 12 градуса.